Здравейте, сладури! Както вече може да се досетите, съм на Богьовци и тук не е спирало да вали последните 24 часа. Даже сега започна да вали, въпреки че вижте, тук се опитва да пробие слънцето. Но един дъжд ли ще ни бутне. Тук отзад къщата. Това, което ви показах, беше алпинеума, където са цъфнали супер много цветя. Има мускари много. Иглики. То те са като бурени, така че паричките също. И те са като бурени. Има адски много зюмбюли. Даже вижте пчеличката. Уха е страхотно. Ето тези, които са такива като пълзящи и не ги знам как се казват, честно казано. Тук си е за плевене. Има тези, как се казваха? Сега им забравям името на тия цветя. Нарциси, от розовите минзухари. Много цветя са цъфнали. Аз с тая купа сигурно се чудите какво правя. Отивам към парника, че трябва да набера салатка. Пък и да видя какво става в градината, защото, както казах, валя много време без да спира. И сега чак излизам така да пообиколя по-обстойно. Сега ще покажа и на вас. Ягодите са станали прилично големи. И честно да ви кажа, мисля, че при ягодите има повече лук, отколкото ягоди. Доста повече. Не, някои са още малки просто и не се виждат. Ето ги. Но вижте и лука. А не, това е чесън, извинявам се. Чесън. Има и лук, има и чесън. Това са нещо като повдигнати леки. Малко са повдигнати, ама не много чак. Тук имаме чесън за глави. Аз и предния път ви показвах, ама пак да ви покажа. Тук отдолу насадихме тиквички. А ето тук, опа! Аз хубаво преджапах от тук, ама след още няколко месеца няма да джапам, че тук ще са чушките. Ето тук да ви покажа малко локвичка. Отиде ми купат. Вижте колко много магденос има. Ау, заваля. Нали, не може нас да ни оплаши дъжда, ама все пак да си сложа поне качулката. А на предното видео, когато съдих тук в лехата, в моята си градинка, са тръгнали доста от нещата, ето сега ще видите. То не може много да се види. Тук по принцип бях засадила ето така до тук някъде рукола, която е тръгнала на много места, ама не е така, нали, много зелено, за да може да го видите, въпреки че аз така ръснах целият пакет. Обаче, вижте тук. Тук имаме бейби спанак, който е това цялото, където, нали, е по дължина, което ви показваме, бейби спанак. Той, за да станат малки листенцата, се съди на гъсто. Какво имаме тук? Какво имаме тук? Това е манголот. Да, чакайте, че докато се сетя къде съм съдила. Вижте манголда. Погледнете това. Тук е тръгнал. Не, това не е. Глупости. Не, той на много места просто е тръгнал и не може да се види много добре, нали, защото още е мъничък, но има, ето вижте тук. Много. Аз така като ги погледна ги виждам, но от толкова близо нормално, аз толкова далече просто няма как да ги видите. И тук репичките от тази страна, ето вижте колко репички са тръгнали. Като приближа малко повече се виждат доста. Насадила съм 3 реда с репички. Тук гледам, че някаква дупка. Нямам идея какво е ставало, честно казано. Джанката е цъфнала и ми е разхвърляла тук яко семена. Даже са почнали да растат мини джанчици. Ще трябва да ги махам. Вижте колко яко е цъфнала. Молете се да няма никакви студове, защото това е най-яката джанка, честно. И ако замръзне и пак нямаме джанки втора поредна година, много гадно.
Значи аз ще бера от този парник сега. Обаче чакайте първо да ви покажа в другия парник какво се случва. Та-да! Множко, има си бурени между салатата, обаче има много салата. Аз ще обера първо другия, където предния път го чистих, плевих. Завалям много стабилно, влизам. Тук е 30 градуса сигурно, аз не съм облечена подходящо за вътре, само за навън. Искам да ви кажа, че ето тази салата. Ние не сме съдили такава салата. Ние сме съдили такава салата. Тази според мен е дошла от кравичките. Нали, слагаме кравешка тор в градината зимата, за да предпазва почвата, защото ние не копаем. И тези кравички най-вероятно са яли нещо, някакви семена и това е от тях, защото аз нямам идея откъде иначе, разбирате ли? Просто ние такава салата никога не сме съдили, че да има такава салата, не знам, но да. Има я. Има и доста копър. Вижте, тук. Ще си набера после за София да си имам, но сега ще откъсна от салатката. Даже не мисля направо цялата. Така да откъсна едно. Чък. Късам ги с корените, защото ето тук, горе, където са където са тези жици, ще падат надолу и тук ще има домати. А пък между редовете домати може да си оставим, нали, някоя друга салата, но тези, които се падат под жиците, специално, ето така, директно. И тази салата, плюс още една, която вече откъснахме малко по-рано, ще стигне за вечеря. Сега ще откъсна и малко лучец. Например, ето този, че ви се струва най-привлекателен. Вижте, този не е лук за глави. Той си е за зелено. Достатъчно е за салатата. А колко много чесън има, ако знаете. Вижте онзи лук там, той е грандиозен направо. Страхотно. Много ще си набера. Много заваля и сега трябва да се бързам Трябва да бързам да се прибирам, така че в следващото видео ще ви разходя малко повече в моята градина, когато спре да вали. Надявам се да е скоро, ако не, ще се видим някой ден. Лайк, шер, сабскрайб, знаете, палеца. Айде, чао!